Разкажете най-напред малко за себе си и това, с което сте се представили в училището за креативно мислене в Добрич. Роден съм в София, завърших история в Софийският университет, след това и художествената академия. Доктор съм по изкуствознание. Моите интереси са в областта основно на военната история, история на изкуството, комиксът. Така че и моето творческо и професионално развитие основно в тези области. Знаем също, че освен с комикси се занимавате и с илюстрация. Търсят ли се илюстраторите на книги от издателите у нас? И да, и не. Сега имам тази привилегия да съм отдавна на пазарът на илюстратори в България и съответно името ми работи за мен. Бил съм арт-директор на няколко големи издателства през годините. Най-дълго се задържах в издателство Световна библиотека, където правихме поредици от детски илюстровани енциклопедии. Те се приемаха много добре от читателите. Десетки хилядни тиражи на някои от изданията бяха отпечатани, така че аз и като илюстратор, и като бригадир на илюстраторите, както се шегуваше издателят ми, съм трупал опит през тези години. Да, някои издателства си позволяват лукса да поръчват авторски илюстрации, но за съжаление в повечето случаи излиза и по-ефтино и по-лесно е да се откупят авторски права на готови илюстрации от чужди най-вече издания. Наблюдаваме също в последните години много често шарени детски книги, печатани в азиатски страни, основно в Китай, разбира се. Това явно също е изгодно на издателите да печатат извън България, така ли излиза? Ами книгата като продукт не е никак ефтина. За съжаление в България данък добавена стойност е еднакъв за във всички области, докато в повечето страни от Европейския съюз книжните продукти, книги и всичко останало, което служи за просвета, е с много минимален данък добавена стойност, някъде между 2 и 5%, докато тези 20%, които в България се начисляват върху цената, извиват ръцете на издателите и съответно ги принуждават да търсят начини да снижат себестойността на продукта си. И по тази причина се печати в Китай, в Египет, в Индия, където е около 30 до 40 пъти по-ефтино печатните услуги, дори с пристигането на книгите до България от толкова далече, пак излиза по-изгодно, но това е когато става то за големи тиражи. В България средните тиражи са между 500 и 1000 бройки, вече над 1000 бройки се счита за голям тираж, а тези страни, като Китай, например, минимум 5000 трябва да се поръчат, за да е изгодно да се получи такава цена. Подобрява ли се качеството и отразява ли се на качеството печатането в чужбина? Пазара ни варира от скромни сам издат книжки с не особено, примерно, така високо качество, особено пък на оформлението, до тези шарени детски книжки. Най-различни издания има, но успяват ли да поддържат качество издателите? По отношение на полиграфията, определено китайските печатници имат много добро качество. Цял свят печата в Китай, така че тази легенда от едно недалечно минало, че китайските стоки са ефтини и съответно некачествени, въобще не важи за полиграфията. Още през 60-70 години в Хонг-Конг беше създаден един огромен тръст от печатници, които работеха основно с британски издателства. Все пак там пазарът е много по-разглезен по отношение на качеството, така че за полиграфично качество може да се говори, че е наистина на много добро ниво в Китай. Вече това, което предполагам, че имате предвид, задавайки въпроса за външния вид на книгите, е отговорност на художника като оформител. За съжаление, през последните десетилетия тази много важна длъжност във всяко едно уважаващо себе си издателство не съществува. Много малко са издателствата, които се позволяват да имат щатен или пък да работят постоянно с художници и оформители. А това е една много специфична дейност
за художниците и един добър илюстратор рядко е и добър оформител. Така че съчетаването в една фигура на илюстратор и оформител при едно издателство не винаги дава добри резултати. Съвсем различни направления са. Може би най-добрите илюстратори дори не посягат към оформлението, защото не се чувстват за свои води. А има ли подходящо такова образование? Поддържа ли се полиграфия и не е ли всъщност задължително издателството да има оформител, художник-оформител? Много неща са задължителни, за да бъде добър крайният продукт, но по ред причини това не се прави. Големите издателства все още поддържат щатни художници-оформители или арт-директори, както сега е модерно да се наричат, които имат грижата да се занимават с оформлението на книгите на издателството. Те съответно пряко работят и с илюстраторите, на които се поръчват рисунки за дадено издание, но някога резултатът е добър, понякога не е толкова добър. Често пъти самата стиковка между оформителя и издателят не върви добре и това съответно води до недобър резултат. Но моите наблюдения през последните години е, че има някои издателства, които видимо предлагат много по-добър продукт като оформление, като общо вид на своите издания в сравнение с други. Не знам дали в ефир е уместно да споменавам конкретни издателства, но, например, издателство Кибея закономерно от както съществува предлага един много добър дизайн на своите издания. Сиела също така, колегата Дамян Дамянов там чудеса прави, експерименти, така че е много полезно, включително и за студентите по книга и печатна графика, както се нарича специалността в Художествената академия, да наблюдават развитието на различните поредици на тези издателства. Черпи ли се опит от чужбина, как стоят нашите издания, когато отидат на един панаир на книгата някъде, извън страната? Разбира се, това е нормален професионален подход в много области. Както се казва, с очите се краде. Човек, виждайки професионалист, виждайки нещо, което му допада, той съответно има възможност след това творчески да го интерпретира. Понякога дори буквално се повтарят добри примери в оформлението и в илюстрацията, но пък когато един творец и зададе едни високи критерии, съответно търси високи образци, на които да подражава или да го провокира творчески. А от какви издания се печели? Имате ли впечатление от толкова години работа? За съжаление, не мога да дам готова рецепта. Чудил съм се, някои видимо прекрасни издания няма добра реализация на пазара, както и обратното, книги направо посредствени, поне от моя лична гледна точка, които се продават в безумни тиражи. И факторите оформление, добър вид, добра литература като съдържание, дори добра редакция, защото художествената редакция на изданията също куца в много от издателствата. Просто нямат човек, който се занимава стилистичен редактор. Няма някаква рецепта. Ако имаше такава рецепта, то тя щеше да работи и съответно някои издателства да работят по-добре от други. Има модни течения, има някои теми, които са популярни в даден момент. Годишни, например, в областта, в която аз работя, историческата литература, например 100 годишната от началото, съответно от края на Първата световна война, беше причина да излезнат много издания, посветени на тази война. За съжаление, аз лично не мога да посоча дори едно, което да си струва, според мен. Виждал съм и други чужди издания, например в Сърбия направиха поредица от 8 прекрасни комикса. Това бяха албуми по 48 страници, бяха привлечени най-добрите художници на комикси в Сърбия, повечето от които работят с френски издателства, и те по този начин си популяризираха собствената история. Като част от тези комикси бяха преведени на френски, за да може франкофонският пазар, който е
най-активният в областта на комиксите в Европа, да се запознае с тези истории. Ние не направихме нищо. Дори едно комикче от няколко страници не се появи. А комиксът е една универсална форма за представяне на истории. Да, точно това искам да ви питам. Интересно тогава какво ви е мнението точно за преподаването на история на децата и наистина не е ли добре да се търсят точно такива по-преки пътища към техните сърца с нещо, което ще им бъде приятно, защото никак не е лесно да учат история малките деца, особено тя си е материя, която може би е за повече за горен етап, а пък се преподава още, както знаем, от втори клас. И на децата им е доста трудно. Ами аз съм баща на три деца. Най-малкият ми син сега завършва четвърти клас, така че за тези години съм бил пряк свидетел в всички експерименти, които се направиха в нашето образование и то основно в историята. Толкова пъти промениха концепции, терминология и всичко останало, че не мога да завиждам на учителите, които трябва да преподават всичко това. Действително, колкото по-картинно, колкото по-добре илюстрирано е нещо, особено до 4-5 клас в тази възраст, възприятието на децата преминава именно през визуалното, не толкова през четенето. Да, веднага предполагам, че ще се опитат да ме оборят привържениците на това, че трябва да се чете. Да, трябва да се чете, но трябва да се чете адаптирано според дадена възраст. Когато университетски преподаватели пишат учебниците по историята, няма как да са понятни за деца във възрастова група, с която те никога в своята кариера не са се сблъсквали. Затова доброто илюстриране на учебниците не само по история, и по биология, география, литература е много важно, за да могат децата да заобичат предмета. Имаше преди години идея, преди повече от 20 години, да се направи експериментално нещо като христоматии, като помощни издания към учебница от първи до трети клас под формата на комикси. За съжаление си остана само идея. Аз съм оптимист и се надявам, че ще му дойде времето и на това. Дано наистина, защото звучи много интересно и подходящо. Аз също имам наблюдения и наистина на децата не им е лесно. Искам сега в навечерието на 24 май да ви питам каква е според вас настоящата българска просвета, която ние честваме в този ден? Ами просветата е на добро ниво по отношение на учителите, защото това наистина са едни апостоли, които се опитват всячески да просветлят своите ученици. За съжаление, системата на образование, всички тези експерименти, на които сме свидетели през годините, никак не им помагат. И всъщност най-успешните учители във всички области, всички предмети, са тези, които до някъде пренебрегват официалната, досконалната учебна програма и импровизират своите разбирания. Примерът с Теодосиев, моят голям син, който беше в националния отбор по физика преди години, с възхита говореше за него, въпреки че той беше ходил само на някакви семинари, водени от Теодосиев. Действително, това е един учител, един пример, който с личния си подход неговите усилия дават резултат. Една малка България да бъде винаги в челните места в една толкова сложна наука като физиката, показва, че не системата, именно индивидуалният подход на този уникален преподавател дава резултат. И в повечето случаи именно учителите, които трябва да се възхищаваме и безкрайно да уважаваме, са тези, които постигат някакъв резултат при своите ученици. А вие така склонен ли сте да стимулирате децата да развиват заложбите си, когато те са в сферата на изкуството и да стават художници? Лесно ли е на това поприще? Ами аз съм от тези родители, които не са забравили какво са правили в определена възраст. Знам, че това рядко се случва. Когато станем родители, ние изведнъж автоматично получаваме някаква амнезия по отношение на собственици бели и съответно и това, което сме правили в дадена възраст.
Аз си спомням как аз се развивах като художник. Вярно, че в тези времена това беше доста развито на държавно ниво. Аз съм участник в първата асамблея, участвал съм в какви ли не конкурси, които ми даваха някаква представа за моето ниво, съответно и конкуренцията с моите връстници в тази конкурсни програми също беше много стимулираща. Моето мнение е, че до към 3-4 клас децата трябва, ако покажат някакъв талант художествен, той да бъде оставен да се развива самостоятелно. Вече след тази възраст децата достигат една определена зрялост, при която е нужно един опитен учител, ментор да ги насочва и вече да ги въведе в изкуството по някакви правила, които са полезни за развитието. И да ви попитам накрая за впечатлението ви от училището за креативно мислене като формат за срещи на творци, на хора, които така следват порива си да се занимават с някаква форма на изкуство. Ами от началото бях доста скептичен, тъй като колегата, който го организира, не е много словен при обяснението какво предстои. От една страна казваше, не бива да се импровизира, в същото време пък не подаваше никаква информация, която да помогне на участващия случая на мен да се подготвя. Но идеята е прекрасна и може би именно това, че има една контролирана импровизация е в основата на толкова успешното развитие на този проект, вече повече от година, колкото зная, много интересни гости е имало в различни области на културата, на познанието. Много ми се ще да се надявам, че това ще бъде една от марките на Добрич, като едно културно събитие, което ще продължи за в бъдеще да дава плодове.